Упражнението е за подобряване стабилността на рамената става. Изходното положение е стоеж, гърба е изправен, мишницата е плътно прилепена до тялото, отваряме в страни и прибираме 3 серии по 20 повторения. Изходно положение е стоеж, по същия начин като предното упражнение, само че прибираме навътре. Упражнението е за вътрешните ротатори на раменната става. По същия начин 20 повторения в 3 серии. При това упражнение трябва да сме седнали и да осигурим опора под лакътя. В случая лакътя ще бъде поставен върху коляното, като е важно мишницата да бъде съвсем успоредна с пода в хоризонтално положение и придърпваме навътре ръката за вътрешната ротация на рамената става. Работим за мускулите с вътрешни ротатори. Упражнението се прави по същия начин, само че отваряме навън за външните ротатори, като повтаряме 20 пъти в 3 серии. Изходно положение е стоеж, ръцете са свити в лактите, мишниците плътно прилепени до тялото, разтваряме едновременно с двете ръце ластика в страни, повтаряме 20 пъти в 3 серии. Изходно положение е стоеж, придърпваме ластика плътно до тялото, 10 повторения, веднага след това 10 повторения напред, с изпъната ръка в лакътя през цялото време и 10 повторения назад. Повтаряме цялото нещо 3 серии. Изходно положение е стоеж, ръката е изпъната в лакътя, придърпваме ластика напред с изпъната ръка през цялото време, повтаряме 20 повторения в 3 серии.